Слушайте внимателно, батко говори. Айде всички на земята да цапаме гащичките! Айде да си стапаме гащичките! Давай, сядай! О, може и стапа гащичките! Първата планета ни е Меркурий. На линейката мерим с линия. Мерната ни е Мер и Кури. Как да намерим Кури? Нашата вкусна корабийка. Разбрахте ли? Мерим корабийката си. Това Слъние е едно, нали? И така ще разберем, че първата планета ни е Меркурий. Втората планета ни е Венера. Дай да го разберем. Като напишем една двойка и напишем още една наобратно, ще се получи сърчице. Втората планета, Венера, казва, че е планета на любовта. Когато напишем две двойки, се получава сърчице. И така ще разберем, че втората планета ни е Венера. Кари, коя е втората планета? Защо? Като напишем две двойки, става? Я пробвай. Я опитайте, става ли сърце и втората планета да е Венера? Така. Третата планета ни е нашата любима Земя. Така да го разберем. Когато напишем 3 и буквата като за, тази ни е първата буква на Земята, се получава 3 и втората планета ни е. Еми, хайде направи 3. Числото 3. И това също така е буквичката З. И това е третата планета Земя. Ние коя е третата планета? Земя. Втората е Венера, първата? Защото мериш корабийка, нали? Ходиш в магазин и ще искаш нещо вкусно. Купуваш си бомбончето Марс, отиваш и къщи, слагаш го на масата. Масата има 4 ръба, нали, или 4 крака. И четвъртата планета, Номер 4. номер 4, нали, като си я сложиш на масата, за да не мога да ни слуша. Рисуваме една масичка. Масичката, косичката Марс. И затова четвъртата планета ние коя е? Марс, Защо? защото е Марс с 4 кръчета и бомбон. Петата планета ни е Юпитер. Когато рисуваме едно 5, обратно, Хайде 5. и на него нарисуваме още едно 5 по същия начин. Наобратно ще получи каква буквичка? Ю. Правилно. Юпитер ни е петата. Юпитер. Ни е петата планета. Ще отгадна рисуваме 5. А коя е шестата, Матвей? Шестата планета, като напишем е за това. Когато напишем едно С, и тук, ако е така малко добавим някакви чертички, ще се получи коя цифричка. 6. Като направиш буквичката С, я направи буквата С, Еми. Направи С. Маша по С, да, моята буква. С, как е С? Маша, ето това. Първата планета е Уран. Как да го разберем? Има едно... Ти си ходиш на някакъв парад или на нещо такова и си държиш едно знаменце. Знаменцето на която си прилича. Да, вярно. И какво крещим, когато се радваме за нещо? Ура! Ура! И така, момчето крещи ура, само че е без глава, не е? Ура с знаменце. Знаменцето прилича на 7, затова седмата планета е Уран! Ура! Ура! Уран! Айде на 3 всички Уран! 1, 2, 3! Уран! Ако нарисуваме един снежен човек с две топки, на коя цифра ще прилича? 8. Вярно. Когато снежният човек се разтопи, то се в вода. И къде живее бащата на русалката? Нептуна. Да, в този снежен човек той е живеел, ама се е разтопил и станал на вода. Е така, осмата планета ни е Нептун. Защото Нептун е цяла с вода.
Нептун да не е бога на водата. Бога на моретата. Бога на моретата е Нептун, той е всемогъщ. И за това планетата Нептун е коя е планета? Осмата планета, защото 8 прилича на снежен човек, който като се разтопи става море и оттам идва Нептун. Уау! Така ли? А подсвенки са гери? Ами не, на истинския. Не знам, сега няма девета планета. Няма девета планета, Има. чухте ли? Имаше девета планета, но сега я няма. Но нека да я кажа. Така, всички ли знаем Плуто от Мики Маус? Едно куче. Да. Плуто, това не мога да ограничим Плуто, но той се е надраскал и му става носа като на 9. Плуто, когато го добавим на Плуто М, се получава Плутон. И нали, Плуто се е надраскал и става носа му на 9. И така Плутон е деветата ни планета. Обаче вече не е планета, знаеш. Да, то вече я няма. Какво е Тя вече? изчезна. Вече е спътник. Какво? Ти нещо е направено от това. От газ. Искате ли един Поради този факт тя вече не е планета, защото газовите кълба те не могат да се класифицират като планети. планетите са твърди тела? Да, не всички. Искате да ви Сатурн. Започваме от следната планета Юпитер и така нагоре, те са газообразни планети. Помните, благодаря човека ти. И те са газообразни. И девета планета беше правилно, сега изчезва. Но Меркурий, Венера, Земя и Марс са твърди планети, на които можеш да се стъпиш и да се ходиш. Да? Извинете, има ли извънземни? Да, Аз съм виждала. да. Нали? А между другото, нали в заниманията имаме? Да скажеш. Аз знам марсианство. Така, айде сега малко внимание. Първата планета коя беше? Меря, Корабийка, първа планета. Меркурий. Втора планета, като нарисуваме две двойки става Венера. Нали? Любов. Третата планета, защото 3 прилича на С. Четвъртата планета имаме една маса с 4 кръчета и си слагаме мазотийката Марс. Петата планета, когато направим две петици огледални, заприличва на буквичката Юпитер. Шестата планета беше, като тръгнем да правим шестичката и преди да й направим тумбачето, прилича на буквичката С, значи е Сатурн. Седмата планета, Кари, сещаш ли се коя беше? Като направиме 7, то прилича на едно знаменце, което като го вдигнем и казваме Уран! Уран! Осмата планета беше един снежен човек, който като се разтопи става във вода и богът е Нептун, осмата планета. И деветата планета, която вече не е планета, вече е спътник. Това коя е, Давид? Кучето. Кучето. Поред. Първа. Тишина, моля, уважение. Втора. Венера. Трета. Земя. Четвърта. Марс. Пета. Две петички и става. Юпитер. Шеста. Седма. Знаменцето. Уран. Осмата. Бога на Осем морето. прилича на снежен човек и това е. Бога на морето. И деветата, която вече е нищо. Която вече не е планета. Нептун. Не Нептун. Плутон. Вау. Браво! Да. Браво, бе! Кари, искаш ли си да се опиташ? Аз искам да се пробвам. Хайде, Бори, давай. Първата. Меркурий. Втора.
Две двойки като любов и това е В. Венера. Третата. Третата беше Земя. Четвъртата. Марс. Петата. Две петици. Юпитер. Шеста. Сатурн. Седма. Уран. Осма. Нептун. Девета. Плутон. Браво! Аплодисменти! И последно искам мите. Първата. Меркурий. Втората. а, Две двойки огледални прилича на... на Сърце. Венера. Третата. Земята. Четвърта. Четвъртата. Една масичка имаме. Марс. Петата. Петата Юпитер. Шестата. Шестата Частичката като пишеме прилича на Сатурн. Седмата Махаме. знаменцето какво гледаме. Уран. Осмата. Осмата Нептун. Деветата. Кучето, Том и Кучето Джери. как беше? Луто. Плутон. Браво! Браво на всички! Вие вече знаете планетите шампиони! Пишете,